Прекъснахме поради технически проблеми, извинявам се отново. Говорихме за стак системата. Ето това йо е с стакове. Стаковете са система, която позволява йо да се върти и ти да го държиш, без да му намаляваш значително скоростта. Вижте, нещо интересно. Йото се върти, нали? Аз го държа за стаковете. Мога да го завъртя така или наобратно и да го пусна и да си правя трикове. Завъртането с стакове е малко сложна част, защото ви намалява скоростта. Вижте, стаковете продължават да се въртят след триковете. Допреки е готин завършек на някой клип да го завъртиш и да го покажеш и камерата да изгасне. Има и други неща. Например, ще ви го покажа с мъртво йо-йо. Една хитра заигравка от мен. Не е нито трик, не е нито нищо. Но ще ви хареса. Вижте как се прави тя. Както знаете, както се разглобя йо-йото. Но в случая не е нужда да го разглобим. И един съвет, не разглобяйте често йо-йото си. Защото не е добре. Въпреки думата да се прохлади, аз само за това го разглобям. Така. Развиваме въженцето. Без да разглобяме йото, без нищо. Просто директно го развиваме. Знаете как. С ръце, разбира се. Не с крака. Сега. Развиваме го до достатъчна степен и го изхлузваме от йойото. Тъй да се каже. Изправяме въженцето. След което, преди да покажете нещо, слагаме въженцето леко ето така. И започваме и го подхващаме и го започваме да навиваме. Сякаш и така създаваме илюзия, че йото е навито, че няма никакъв проблем. Слагаме го на пръстите си. Ето така, както сме ви научили вече. И когато другите хора искат да видят нещо впечатляващо, покажете им това. Това е много хубаво и може да се върти доста дълго време. Когато стиснете стаковете, йото започва бавно да се върти. Да, това е. Ето, лагера се върти, даже се чува. Знаете как да го сложите обратно. Започвате да разплитате малкото ухо. Ухо е забавна дума, особено за такива малки цепнатинки. Всяко въже си има ухо. Хубаво е да се каже, размествате и да комбинирате различни части от различни йо-йота, за да е по-красиво, както при това йо-йо. Аз лично ги разделям на мъжки и женски, защото един има штръкно, другия е вдлъбнато. Те да се каже. Не го възприемайте лично, дами, не се обиждате, както и вие мъже. Ние не сме просто машини за секс. Така. Да развиваме йо-йото. Както знаете. Слагаме го обратно, т.е. развиваме въжето. Слагаме го обратно на йо-йото, обтягаме и започваме да го завиваме или завъртаме йо-йото само по себе си и то само образува това. Благодарим ви, че ще гледате, може би. И надявам се поредицата в следващите епизоди. Лек ден!